система, ролята на невроморфологията при конструирането и разработването на модели на изкуствен интелект. Също от областта философия на медицина. Всички, надявам се, че се чува така. Много съм след да съм Благоевград, обикновено време тук на състезание и пътуване, но днес ще ходим в една по-информационна област. Тук се объркал слайда, това е от презентацията ми за малко по-нататък. Това всъщност обаче е от тази година този слайд. Тази снимка, ако не бяха острите уши, трудно може да различим дали става дума за човек или за робот. Това е робот в действителност. И аз ще ви дам една идея, защо толкова се напъва в посока да се създадат роботи, които да приличат на хора. Моята тема също е как можем да използваме невроморфологията като едно вдъхновение за създаване и конструиране на нови модели. Тук съм свързан с секцията по философия на БАН, както и работя в лабораторията по антропология в медицинския факултет в Стара Загора. Няма да ви обяснявам за мотивацията на изследването. Ясно е, че на всички, които са тук, колко е дискутирана тази тема. Може би само ще кажа, че има някои колеги, които би твърдяха, че няма връзка между дизайна на изкуствения интелект и структурите в човека, които обработват информация. То няма как да няма връзка, защото това са структури, които имат точно тази цел. И съответно това постоянно нараства. Когато използваме невроморфологията като основа, можем да изградим визия на органичен, адаптивен и по-социално осъзнат изкуствен интелект, в смисъл, че той по-добре ще имитира тези функции, не че той ще развие веднага едно съзнание, но все още има много какво да се направи качествено, за да се приближим към дизайна на естествената информационно обработваща система. В дясно виждате една голяма схема с много невроморфологични системи, които имат точно определена функция. Това, което професорите сутринта обясняваха за различните нива в мозъка. За всички тях ние имаме създадени програми. Тоест имаме програми, които те могат да дублират или да имитират всяка една такава функция. Това, което нямаме, е обща връзка между тях, която да цели такъв общ модел и да ни даде един общ поток от всички тези програми. Аз не мога да кажа, че изкуственият интелект няма морално отражение или че няма че не можем да му придадем някаква отговорност. Според мен, моралът на създателите пряко се отразява и ние всъщност можем да комуникираме чрез този инструмент с тези хора, които са го създали. И в тази гледна точка аморфната мрежа и корпоративната култура, която създава тези програми, изобщо не помага в морално отношение за ефекта, който получаваме в крайна степен. Може би преди използването на такава технология е хубаво да има едно съобщение, че тя не е за всеки. За момента нямаме такова съобщение, всеки свободно може да използва и доста се злоупотребява с нея. На тази снимка, ако ви питам кое е човека и кое е изкуственият интелект, за момента може би ще се замислите, може би бързо ще познаете, но за бъдеще това не е гарантирано, че ще е така. Горе в дясно виждаме една снимка от изкуствения интелект на Хлой. Долу в долния ъгъл виждаме един високо специализиран изкуствен интелект за подводна работа, който ни прилича на човек. Така че имаме тези две направления. Това са роботчета всъщност за тялото на изкуствения интелект, което може да използваме. Имаме тези две направления и
въпреки че това друго изглежда по-странно и по-нечовешко, аз съм доста изплашен и доста неприятно усещане имам от изкуствените интелекти, които по-добре имитират човешкото тяло. Какви ефекти се наблюдават в момента от тези технологии, които ние всеки ден използваме? Получава се липса на емпатия, манипулативност, безсърдечност, импулсивност и антисоциално поведение, като в публикацията аз давам по 3-4 примера за всяко едно от тези неща, които наблюдаваме в изкуствения интелект, като огледало на корпоративната аморалност, която би създава. Съответно, психопатологизиращия ефект върху обществото, имаше доклад и за киберзависимост и за други неща. И въпреки че се опитват политиците да обърнат темата и да посочат, че те го използват с една или с друга цел, на практика реалните примери показват, че той се използва изкуствено, основно за бързина. Тоест всичко става все по-бързо, без значение останалите неща. Опитваме се да слагаме метакогнитивни корекции върху нашите системи, но те имат доста ограничения. Като цяло са ценен инструмент, но недостатъчен за създаване на това, което ние искаме да видим, един етичен и малко по-автономен AI. Тук въвеждаме една концепция за зачатие на AI, за подобряване на метакогнитивните корекции с нова форма на въздействие. И аз може да си кажа, че го мислих, но не съм го измислил аз. Горе на снимките може да видите един японски писател. Ето това тук е неговият робот, който е зареден с база данни от неговия живот, биографични, а това е истинският човек. В една по-тъмна стая едва ли ще ги различите вече, а пък ако си чатите с тях, бих могъл да кажа, че няма да ги различите. Така че ние можем да симулираме една автобиография, да интегрираме един идеален архетип, който да я коригира, да симулираме някакво творчество, както и психологически профил се симулира не по-трудно, отколкото една снимка. И също така смятам, че трябва да се обсъди и въпроса за смъртността на тези системи, като един ултимативен коригиращ фактор. Ако тя е зададена, има много начин да се създаде една система как да умре. Тази снимка с робота, който се събира маслото и малко по малко умира, само един от тях. Той всъщност е повече емоционално украсен, отколкото има някаква полезна функция, но така или иначе задаването на някакъв срок на тези системи би било ултимативен метод за контрол върху ефектите, които те предизвикват. Тази картинка е много интересна. До преди няколко седмици аз бях на една много твърда позиция в тези въпроси. Сега моята позиция малко се разклати, даже доста се разклати, защото тук ни дават една технология, в която отглеждат невронни култури от живи човешки клетки върху чипове и ги използват интегрирано за обучаване и за развиване на такива синтетични биологични интелигентности. И тук вече всичко, което говорихме днес, има една нова перспектива, от която трябва да се погледне. Аз, разбира се, бих се фокусирал водещо в човешкия фактор, но така или иначе това го има. Ето как изглежда самото компютърче, което ще се продава тази година, $35,000, не е нещо скъпо. 6 месеца срок на годност, който е изкуствено ограничен, нещо също, което в предния слайд го обсъдихме. Сега защо тук така ограничен, това са други въпроси. Разбира се, има неща, които ние не можем да ги симулираме и аз съм ги дал. Неща, които при тази кибернетична пиянство, така да кажа, кибернетичното пиянство на един народ, нали, все пак не можем да ги пренебрегнем. Свободния избор, вярата, надеждата и любовта все още няма как да ги симулираме, въпреки че слагаме човешка кожа, слагаме човешки неврони, но и тук съм разколебан за бъдеще с тази синергия между човешката тъкан и чиповете по един неочакван за мен начин. Това ни повишава грешките, нещо, което обсъдихме, но пък имаме възможности за разкрияние и за прошка. И един изкуствен интелект в момента, каквото и да симулира, той всъщност няма смисъл за тези неща, той не може да ги разбере.
Въпросът е защо обаче всички се натискат да правят толкова и все по-добри имитации на човека. И аз съм оптимист в тази гледна точка, че това единствено ще ни накара да преосмислим точно това, което ни кара да се чувстваме хора. Всички останали неща ги пренебрегнал, като ни чак толкова важни, но докато не достигнем идеалния антипод на човека, т.е. перфектният андроид, който няма никаква душа, едва ли ще успеем нацяло да осмислим тези неща. На едната картинка виждаме един актьор, който обаче играе ролята на изкуствен интелект, създаден горе-долу по тази презентация, която аз описвам. И ако си мислите, че това е фантастичен филм от миналото, пак си помислете, защото в Китай пуснаха болница, която се управлява изцяло от изкуствени интелекти с капацитет 3000 човека на ден. Може би има и някой лекар там, надявам се да има, но не знам. В Щатите виждаме, че професорите вече са враг. Не знам дали са номер едно, но може би ще се изкачат по иерархията. И от друга страна виждаме, че всеки, който не е съгласен с пълното дигитализиране на нашето общество, ще бъде изключен от това общество. И както на всяка война, тези 60%, които говори доктор Лазаров, не взимат отношение, те ще са косвени жертви. Аз съм си избрал отбор и се борим в една по-друга посока. Така че благодаря на доцент Васила за тази възможност и на доцент Кристина. Голяма чест да закрия такава важна конференция. Благодаря ви, че ме изчакахте. Благодаря. Наистина сякаш сме съвършени пък ние в програмирането наистина на конференция. Заповядайте за въпроси. Отварям дискусията.